Здравейте, приятели, намираме се на връх Снежанка. Ето да ви покажа и кулата. Ето да, самата кула. Доста е хладничко, между другото. Студ. Затова сме с топли дрехи, така че... Да къде ще ходим? Да се разгледаме, а? И така. Той са сигурно, ако минем през литовете, ще ги покажа и тях. Така че има какво да се разглеждаме, така че може и на някакви други места да сме. Ще се отбиваме на някакви други места. След това. Ще разберем. Качваме се нагоре по стълбите и направо масото. И сме на върха. Но, чуете ли духа? Много духа, да. И даже мокро, ако почне. Супер е. Къде е лифта? Това е така стария лифт. Мале, не са на духа, бе. Това ще взема аз зъмното, яки. Не, това е лифта, да. Не знам доколкото мога да фокусирам. Някъде надолу. Значи е много яко, ама много студено. Е, там нещо, има някаква вода там. Таре. Има е там някаква вода. Там, далечината е там. Гледаш така. Това вече е по-руки. Все едно сме в града, а? Как ви звучи, а? Долу лифт ли? Долу лифт ли? Се задейна там надолу. Някакви състезания. За момента се спираме, после пак. Време е за снимки тайм. Много духа. Съвелите са били едва мъчувате, ама наистина се заслужава. Хобаци. Вече сме долу, както виждате. Сега да снимам отдолу кулата. Дали хората да ги видим. Дори като бях горе,
Имаше така студена водица. Беше мокро. Не беше забелязано. Ей така. Ще да спорим така някъде и ще пътуваме. Даже имаше хора, които бяха по къс ръкав, нече нищо. Но сега време е да върнем, ако се отбиваме на някакви други места, може да е кратко това влогче, но... Код такова. Пак е нещо, пак се вижда, така че... Имахме склада отгоре. Да. Еми, това е. Сега ще ви кажа чела, пък ако има някакви други спирки, ще спрем, ще снимаме, това е.